Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес в това видео, понеже в Пловдив вали в момента и то вали доста силно, реших да ви предложа три фрази на английски, които означават вали силно, които англичаните използват много често. Предполагам всички знаете как се казва на английски вали. It's raining. Но може да обогатите речта си с тези три фрази, които включват думите за наливам, кофа и чук. Чуйте ги. Първата фраза е да кажем it's pouring. Pour означава наливам или изливам. Наливам виното в чашата. I pour the wine into the glass. И от тук идва фразата излива се. It's pouring. Може да кажем it's pouring down или it's pouring with rain. А също така може да кажете it's absolutely pouring. Втората фраза е фразата с думата, която означава на английски кофа, bucket. Ние имаме подобна фраза, казваме вали като из ведро. На английски it's bucketing down или it's просто absolutely bucketing down. Винаги може да добавим absolutely, ако искаме да наблегнем на факта, че дъждът е много, много силен. И последната фраза, в която участва думата за чук, която е hammer на английски, тя е it's hammering down. Вали, като из ведро, вали много силно. Или пък it's absolutely hammering down. И така да обобщим новите три фрази, с които е хубаво да обогатите речта си, защото англичаните ги използват във всекидневието си, са it's pouring, it's bucketing down, it's hammering down. Надявам се, че това видео ви било полезно. Ако желаете да научавате първи за безплатните уроци, да подобрявате английския си, може да се абонирате за канала, да харесате това видео, да го споделите с приятели и познати. А за тези от вас, които искат да си подобрят английския, но не знаят откъде точно да започнат и кое е правилното ниво за тях, ще споделя линк в описанието на това видео. Може да го последвате, да подадете запитване, ще се свържем с вас и ще ви консултираме за най-правилния вариант, най-подходящия за вас. Чао от мен за сега!